House Music. Hello to everybody. Here is the Game in Bulgaria. Здравейте на всички. Тук е Game in Bulgaria. С нов клип ще правя. Роско го няма отново, но какво ви пука? Не, разликам се. Пука ви то много. Много. Това така си мисля. Но както и да е, сега имаме да довършим кариера четвърт час. С ласти пак играш от Марата. О, следващия матч е за Champions League. Също ЦСКА Москва. И така, че той няма да го игра също Джитафе. Ми ще го симулирам. Защото искам. Какво сте нове? Добре. Но съм бъгес. Старта матч. Кристиано Роналдо в 18-та минута отбелязва, в 14-та отбелязва гол. Мика изравнява в 25-та минута. Много успява от става. Жутката за Мане, Неймар се сменя с Хюглан. О, Неймар играе! Марсело! Кристиано Роналдо извежда Реал Мадрид. 2-1 в 60-та минута. Дано да ни вкарват си, дано да ни вкарват си, дано да ни вкарват си, дано. Йес! Победихме 2-1. Та, окей, Макса. Така, сега ще правя отборът. Така, за Шампионска лига да е готов. Искам той да води. Неймар тука. А, Хелди Мари е тука. Добре, готово. Направи го. Кам. И това е, ние сме с тези екипи. Те пък бели ли са им резервните, бати тъпто? Това ни пише на японец. Сигурно е японец. Айде да видим дали имат японец. Да, имат Хондо. Или китаец, да го знам. Както искате. И сега гледайте спринта. Пумпа! Може и то го цъпна главата мая, макар е. Аре, почваме, защото много... Не напрегнато и... Ще почваме. Да, те пътте мен, кога са ми вкарали гол. И сега ще ги посрещнем на Сантьяго Берна! Шампионска лига, дами и господа! Уху! Тън-тън-тън-тън, по-бързо, че ми се играе шампионска лига! Да, па еднакво ще бъде песнички. Чай да пина малко, докато. Ще го кажа с песен. Кари до край. Добре. Печелиш. О, печела! Печелиш песен с нитра кокол. Уху! Ето това старти ви състави. А бе му тъй, напред Неймар зад него, а Ди Мария е по крилото. А са частните старти ви състави. Китая са седми номер. Той е отстрани в дясно. Наше ляво, както гледате към. И ето, че започна мачата Шампионска лига! Пас към Марсело. Албио. Пепе. Шаби Алонсо. Неймар. Тръгва Неймар. А, не можа хубаво да подаде към... Кой беше това, не знам какъв е. Май Ди Мария. Но Шаби Алонсо поправи грешката му. Албио. Не подаде хубаво Албио, но няма нищо. So, може да схвали само един гол, е? Няма нищо, не. О, Ди Мария не се изправи хубаво тук. Ох. Нервно се някакъв път така, като стане.
да, когда ты заплывешь, подходишь какой. Вот щит. А, нет, не надо стрелять, как я сейчас. Но кого на мой звони? На мой звони? На мой звони? Я не собственно как сервер. Сейчас я лансу. Неймар, пас за Кристиану Роналду. Той подава към Шаби Алонсо. Неймар. Неймар води топката. Не спя да измами. Хубаво. А топката пък е за голът за капитан. Шаби Алонсо. Кристиану Роналду. Стрела! Но просто стрела тук да му държи главата на това. Как няма да вкара? Добре, много добре, много добра атака. Има... Дима ли е ще центрия корнер, има корнер. Добро центриране, не успяха да стигнат с отборниците на Дима ли. Да, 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 да. Няма да ми вкарате, това шампионска лига няма, не, не, не! Аз пък как ме звани, той яде. О, добро на мен звани на късо, ша! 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 Един на нова за ЦСКА Москва. Неймар тръгва. Неймар! Изравнявам в 31-та минута, дами и господа! Веднага! Реално да се отвърна на удара с удар. Бре, браво, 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 че така, така ви искам. Crazy bitch! Сергио Рамос. Сергио Рамос. Хигуэйн. Шаби Алонсо. Кедира. Анхио Ди Мария. Ди Мария излага саба. Брат ми излага са. Много и то. Ди Мария много хубаво. Да, това не е Марк. Аз не мисля, че Ди Мария. Сега му се кеф. Роналдо! Нищо не направи! Но Ди Мария хубаво не, пас към Марсело. Той се опита да подаде към Кристиану Роналдо топката! Добре, защитници имат Москва, ЦСКА Москва. 42-та минута, 1-1, дами и господа. Мога да пека това, защото това е за груп стейдж. Пас към Кристиану Роналдо, тенис, право да мине между защитниците на... Това е нормално! Защо? Защо се върши толкова бъде? Ми ще си купостили! Чекли! Няма работа! Добре! Второто по време започва, защото нямаме никакво време за осушване и бокуци. Сете се ламанияш! Добро намеса на Анхел Ди Мария. Не, не, няма, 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 браво! Много хубаво намесване на Катиас. Има корнер, тискамска. Добро изчистване, това всъщност беше даже и пас за Кристиану Роналдо. Той тръгва по флагът на тъча. Така да го нарече. Кристиану Роналдо остава сам срещу вратаря.
Anda ada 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 ada. Фигу прибито. Второе положение есть. Спасло. Один не мертво. Если... На что ты надежда? Добар удар! Не спадай добави на имагинер. Не, я могу центрировать чи. РТ. Кое е РТ? А, добре, това е. Искам да центрирам някой с ляв крак. Иди Мария. Добро центриране! Оооо, аля, бля, бля, процесен, там за един на един, не може да вкараме гол. Два пъти, с Саладо. Що е пикоч? Да бъде, бъде, мърса, бъде, що не си там, бе, батка! Защо ми го проклят ни тук? Касиас много добре се намеси тук. Добре, това е шансът за, шансът за контратака, който беше провален. Но се поправи. Какво бъде? Да тъчиш за нас. Кристиано Роналдо минава много добре. Не го вкарваш от идея. Няма да стане така. Пху, писни ми вече. Ей! Поги аз пък тебе, а така. Дей къде му дали пък. Ооо, имай мало беляза, дами и господа! 2-1 в 75-та минута. Резултатът. Стана 2-1 и Реал Мадрид обърнаха ЦСКА Москва. А ето и смяната. Защото така исках да стане. Само че той ще ги срежа, той има най-много сили. Защо блезна? Али пикля. Имам топката, имам топката. Стока спрашна финтия бе. Уйдя! Шаби Алонсо! Лов пас към Неймар! Той пък фола прави тоя пикло, е! А, ти вичаш го сняна, но залез влиза. А, един, 80-та минута. Не, казах не, казах не! Браво! Зацепих. Неймар! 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 Оооо! Бах, че добрия вратар! Искам такъв вратар! Искам такъв вратар! Искам такъв вратар! Бах, че котката майна! Виж само какъв удар. Е, чакай, че го отмиди пък. А някак си не си влезна. Кой пука? Сахин изпълнява пепе! Надскача всички пепе на фалта! Грозен... Грозен маймун, такава груба! Ля-ля-ля-ля! Това врата ще го купа Акин Фиев. Сега пепе... се изпепка! Добре, пас към Хигуан. Ай, Гуан ли? Ай, как се казваш, бе? Не те знам. Не мога да се произнеса името. Бах ти центрирането! Заглас, не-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 
Opa, ako beš krčal, iskam da te video, iskam da bi te deli beš krčal. Daj da vidim, daj da vidim. Ja. Kak ti go mušnak, kak ti go mušnak. Paskam se hin i kraj na mača. 2-1 za Real Madrid, dame i gospoda, Neymar. Spasi odbora. И Касиас много пъти го спаси. И Шампионска лига. Първият матч. 2-1 за Реал Мадрид. Груп сей. Сега ще видим кой на кое място сме. Ето, ето, аз ви казах. Аз ви казах. Кой е на... Това е много... Кой е гол в матч? Мен в матч. Неймар. Кой е кептен? Ще ви рано взете с 5,80. Та. Това е. Макса. Така. Даваме само адванс. И по-бързо, ако обичаш. Ако не обичаш, пак по-бързо. Ще умре от чакане. Добре, в лигата сме на първо място с 12 точки. Ще видим... статистики. Суперкупата на Испания, май я спечелихме. Да. Не, чакай, аз не видях. Да, спечелихме. Сега Шампионска лига. Това е тяхната Шампионска лига. Направих пътя сме. Група А, това не е нашето. Чакай сега да не го пропуснах. Не. Не. А, ето ни. Не, Наполе на първо място с 3 точки. Мислим с 3 точки, но кай. Следващият матч трябва да ни е с Наполе. А дай ще видя кога не е следващия матч. Пуп! Ами следващия матч не е срещу... някакъв си копен... Копенхаген, да, май да го знам. След като минем мачовете с Леванте и Трайл Рейсинг Клуб. Трайл Сантандер, всъщност. Ми да, още два епизода и други ще се постигаме се върши. Да, както иде. Так както иде, да, не грамотник такъв. Надявам се да ви е харесал епизода и ако е така, абонирайте се и лайквате там. За Шампионската лига. За Шампионска лига бе 15! Пасат от 100! Добре, чао, мили хора!